Казвам се Ваня Терзиева, на 25+ съм и се явявам на X-фактор, за да ми изрежете малко от излишния X-фактор, който имам. На Ваня вече е много лесно да живее, откакто почна да гледа на живота като на приключение. И си повтарям всеки ден, че живота е прекрасен и търся всякакви поводи за смехотерапия, защото ако не се смееш, тая държава просто ще си умреш. В екипа на X-Factor. Горан! Не смеете за Горан! Здравейте! Здравейте! Защо избрахте да се явите в X-Factor? Ами защото тая тръпка е неповторима, бе, хора. Аз цялата трепера от адреналин ще се пръсна. Сърцето ще ми се пръсне. Ваня, имате ли мисия в живота? Писах на Саймън Каул. А, така. На него му писах, знаете ли какво? Че има такива гласове в България, а ние не можем да си го позволим, защото знам колко е скъп. Но зад неговата маска на самурай има едно щедро сърце, което ще го накара не само той да дойде да ги чуе, ами ще вземе и една мега британска звезда като Роби Уилямс. И те ще седнат сред публиката на X-Factor и ще се насладят, защото това е най-жестоката публика на всички концерти тук. Страхотни сте! Какво си ни подготвила? Ставите си колко съм луда. Дано ми прости Лили Иванова, защото за мен тя е икона. Трябва да пея Искам те. Давай. Желаем ти много-много успех. Стискайте ми всички палци, моля ви. Искам те, забързана сред хората. Искам те, в миг на съзерцание. Искам те, отпусната в умората. Искам те, събудена в зори. Искам те, когато съм с приятели. Искам те, в трептяща тишина. Искам те, загледана в очите ти. Искам те, когато си далеч. Болка е, когато ме докосваш. Лудост е, когато съм сама. Силна съм, когато ме обичаш. Търся те във всичко на света. Сега, маестро, жив... не е свършено момент. Маестро! Моля ви по-сериозно, аз се мъча тук. Маестро Живко Петров, който е гениален музикант. Има жестоко тук едно соло. А на цигулката, знаете ли кой е един симпатяга? На цигулката е Орлин Цветанов. И той има едно жестоко соло. Штрай! Ама не съм свършила, моля ви! Искам те! Определено това изпълнение заслужава да бъде направено пред Саймън Каул, защото ние сме свидетели на нещо уникално. Това е първият случай в историята на българската музика, в който аз виждам инструментала да е разказан. Аз по-добре се бях подготвиш. Ваня, знаеш кое е най-хубавото при тебе? Че ти нямаш... Съхни гърлото от напрежение. Всичко е наред. Ето, ето. Заповядай. Ще му знае всички тайни, що ми дава от неговата вода. А, ето на това момче са тайните. Ето на това момче са тайните. Леко! Очаквайте след малко.
Какво стана с Ваня? И още малката варненска принцеса Гери Никол, която няма време за момчета. Гаджета, нямам нужда от тях. Влюбените Дора и Александър, които ще атакуват сцената с танци и сексапил. И двама корено различни мъже, които имат нещо общо помежду си. Останете с нас! Вие гледате едно шоу, което променя съдби. X-Factor. До сега в епизода. Първа на сцената излезе една жена с мисия, която обаче претърпя неочакван инцидент. Заповядай. Сега ще му знае всички тайни, що ми дават неговата вода. А, ето на това момче са тайните. Ето на това момче са тайните. Леко! Спокойно, спокойно. Добре ли си? Удари ли нещо конкретно? Нещо конкретно удари ли? Жени ли се щупили очите? Ими така е, като млади момчета ми дават вода и аз се развълнувах. Всичко е наред, спокойно. Бързо едно гласуване, за да можеш да се погрижиш за ръката си. Горенче отзад, той ще ми помогне. Любо! Най-готения пич. Ваня, от мене имаш... Ваня, от мене имаш едно да, заради ентусиазма, който имаш. Ваня, от мене имаш да. Не мога да повярвам. Заки. Знаеш ли, Ваня? Не знам, кажи. Искаш ли да те изненадам? Почти като Каул гледате, Stone Face. Толкова много ми харесва твоята енергия, че задължително искам да те видя поне още веднъж, затова ти давам да. Обаче и сега трябва да даде да. Не ми стига, три, искам четири. Ваня, ти не можеш да пееш. Ми не мога. Аз, честно казано, съм абсолютно... Не. Не. Абсолютно съм... Айде, Сарди, чакай, стига! Айде! Пленена съм от... Айде, Сарди, моля ви, дайте. Дайте право на Таня да се доизкаже. Пленена съм от енергията ти. Пленена съм... Как се друсни? От смелостта ти. И ти казвам да! Колега, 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 леко дръжте, дръжте за ръката. Журито беше благосклонно към Ваня и тя продължава своето участие. Не заради своите певчески качества, а заради своята самоотверженост. И заради своята мисия да доведе в публиката легендарния създател на формата Саймън Каул и британския музикален бог Роби Уилямс. Дано да успее!